Сега към предстоящите избори. Това, което чухте преди минути. Ходжи в западните Родопи са принуждавали мюсюлмани по време на молитва в джамията да се закълнат в Аллах, че ще гласуват за точно определена партия на изборите. Това разказаха за календар жители на село Рибново. Селото стана скандално известно с обвиненията за разпространение на радикален ислям в региона. Разследване на Диляна Гайтанджиева и Десислав Митов. След скандала, има ли радикален ислам в Рибново, ако не сте местни хора, в най-добрия случай може да бъдете изгонени от ходжата. Не се занимавайте за смене. Моля ли се? Искаме да ви питаме нещо важно. Добре, вие сте духовно лице, не може да се държите по този начин. Вие сте духовно лице. В най-лошия случай може да бъдете посрещнати с лопати. Екипът ни посети Рибново по сигнал, че религията тук се използва предизборно. Местни хора се срещнаха с нас с оговорката, че нямат политически цели, но не са съгласни с случващото се в селото. Когато съберат компактна маса в джамията, тотално всичките, тук има дни, в които има изключително много хора в джамията, ходжата призовава и подклетва, ги призвава всички да гласуват. Брат, мюсюлмани, заплашени сме. Вижте, там всички са обединили против нас, трябва да гласуваме за ДПС. Те отъждествяват ДПС, религия, едно и също. За тях. Това им вмешава постоянно. Заплашена ни е вяра. Това го правят джамията, това го правят разбирки, навсякъде го правят. И хората кълнат се, даже когато отидат при дурните, им треперят ръцете, защото са поели ангажимент пред Всевишни и ги е страх да гласуват за други. Вървят с Корана в ръка и селото и карат хората от къща на къща да се закълнат, че ще гласуват за ДПС, защото ако не е ДПС, ще има нов възродителен процес тук, наново ще се сварят чалавари, наново ще се сменят имена. В селото се купували гласове под клетва, твърдят местни хора. Колко пари предлагат? Ми зависи от семейството, голямо семейство, може да получи. И за 100, и 200, и 300 лева. 300 лева, колко души да гласуват? За двоите гласа. Даването на пари е свързано с клетък. Дават ти примерно 200 лева, за да гласува твоето семейство за тази партия. И така да се закълнеш в Аллах, че... Да, че ще гласуваш. Не ги принуждава хората, така че излишно да се занимавате с глупости. Това глупост ли е според? Да, глупост е, защото това няма нищо реално с това, което го казвате. Да. Манипулират ли се хората чрез религия? Как ще се... Рибново? Не. Има ли смесване на политиката с религията? Не. Кметът на община Гърмен, Ахмед Башев, който е мажоритарен кандидат на ДПС в региона, заяви, че хората в Рибново не могат да бъдат манипулирани. Да не правим изводи от едни единични случаи, да правим генерални общи изводи за целия регион и за всички хора, живеещи тук. В Рибново живеят едни изключително трудолюбиви, гостоприемни, добри хора. Те изпълняват религията си и много добре. И това създава впечатление, че поставят всичко останало под властта на религията, което не е вярно. Как духовни лица нарушават изборния закон и каква литература намери екипа ни в джамия в друго село в община Гоц Делчев, гледайте утре в календар.